съм хайде с мене, как беше, бе? Чакай, ще напиша нещо в чата. Ако 1-3-2 и се играем на... Майнкрафт. Да. И само да се похваля, че имам Optifine. Аз се похваля, че имам 4 абонати. И когато станат 10, ще прави стрим, който ще бъде дълъг някъде 1 час. Добре, 1 час и половина. Добре. О, количките не се бъгнаха. Ти къде си? На голямото. Кога се качи там? Преди 2 години. И аз спадам и гледам какво става. Хайде, мамино детенце! Майко, човек, с текстурата моята. Виж как се виждат емералдовите блокчета от другата страна. Човек, не мога да свикна. Спринтя с Optifine се едно. Не ме интересува. Може да смениш Optifine. Опа. Хайде, мамино детенце. Няма нужда да пее детски песнички. Човек, аз не мога да свикна с това Optifine. Аз беше по-хубаво да се остана. По-хубаво беше да се остана с X3. Виж, играта ми лагна от тая тъпа текстура. Да, че къде си? Излязъл ли съм? Къде? Къде точно си? Ето, прави се. Къде точно си? Въй. Аз съм на църквата отгоре. И че нямам X3-ата видео. Ето, виждам та. Виждам та! Къде си, бе? Той показахме ли го? Не, той го направих миналия епизод. Сега той иска да покажа. Той го изтех, не знам кога, преди 3 години беше. Да, преди 3 години, вижте. Вижте, то свети. Вижте, бе, свети. Това оная текстура с компютърчета. Да. Не мога да щупа ти. Се направи къща от компютъри. Да, това ще бъде моята къща. Да, която ще бъде като цигани. Да, виждате, че къщата много лесно се строи. Да, и аз да гледам какво правиш с Optifine. Не ме интересува. Виждате къщата, че е много лесна. Прави така, прави така. Сега ти е една вратица. Това е изкуствена къщичка. Ето, че това е много хубава къщичка. Така. Те е по-модерно. Що не мога да слагам блокчета? Трябва да спи върху едно блокче. Типа да трябва да спи върху едно блокче. Ако не може да я поставиш във въздуха. Shift, бе! Забрай ли? Аз го махам той нещо, бе. Махам тая текстура. Слагам си тая малко. Моята? Не твоята, друга. Тая е хубава, с нея се остана. Вижте тиквите. Как изглеждат? Много яко. И аз подали да видя. Не го искаш. После видиш на края на епизода. Да, сега ма караш после да влизам отново в... Добре. Лагна ми. И хора, тъй като... как беше, ако се разпространиш ли в твоя клас за моя канал да се развия? Става ли? Ок. И аз се разправя на моя клас, ама те моя клас много са задръстени. Струват. И една стотинка. Значи казваш, че и ти струваш една стотинка. Всичките са идиоти, без мене. Аз съм най-умния. Гледам то с Optifine, какво правиш? Ако гледате са ученици, моето клипче, объркал съм, вие сте умници, играйте в час,
убийте са. Да, щупете си главите. Пожелавам ви за нова година. Пожелавам за нова година, тъй като че аз нищо не ми пожелах. Тъй като бях в Варна на гости при Лело Пенчо. Леля Пенка. Само ще кажа, че това е шега. Да. Леля Пенка. Да сложи. Майко, аз ми да се абонира и ти казах да се ожените. Ожените се за моя канал. Да. Препоръчвам ви. Състанем родини. Състанем роднини. Оженете се за моя канал. Сложете му пръстен. Да, я приведи какво означава да сложи пръстен. Еми да са ожени. Да се абонира, че аз привеждам, защото той не може да привежда. Циганската работа. Тихо, че има и малки деца тук. Мали, състои с моят изчерпак луната е както нашата луна. Каква е тая хубава луна, бе? Той ми пречи. Ма човек, служи той тест черпак. Каква е тая луна, бе? Служи моят тест черпак и виж каква е готина луната. Да, сега се вече на Ако... Абе, не му знам. Абе, този епизод се научи този скин. Ади, бе. Ми забивай сега. Пиша са Аку 132. Аку 132. Аку 132, запомни ли го? Аку 132, да. Слагам сега моето Optifine, а не Optifine, моята текстура. В сервер ли си въобще? Да. Чакай, не те виждам. Абе, тук е на той, на луната съм. Къде точно? Сега се видиш. Зарежда ми текстурата. Ето та, бе. Виждам та. Айде, бабино детенце. Добре, айсте. Виждам та с Optifine. Човек то Optifine много маки. Да, драгичи, ако може да напишите в коментарите, ако бяхте на моето място, кое си бихте си сложили? Optifine или X-Ray? Защото аз много се чудя. Напишете и да. Да, ти не се обаждай, защото това не е твоята работа. Какво сложи? Ай, така за красота. Коня да се радва. Какво е ти, бе? Ама, какво е ти, бе? Е, такос. Добре, тихо. Тихо, че... Да, съжалявам, че малко така сме... Той показахме ли го, бе? Ела тук, бе. Не, ти влез. Ти снимаш. Не, метни нещо. Ето, виж. Драги зрители, опа. Виждате, значи, че първоначално няма нищо. Аре, бе, какво сложи вътре? Нищо. Да. Виждате отгоре, значи, като цъкнете, опа. Човек си забъркам. Като стъпите на pressure плейта, това загражда отстрани и след малко кратко време стига си трошил. След малко кратко време и това бокче горе, да, което току-що бе натиснато, ето, Diamond, да, това горното Diamond блокче, тя ще ги струша. Така, хартата не се вижда. Да. Къде? Абе, човек, нямам екстра и мога да видя. Ето ма. Ето. Да, ето вижте и защо си счупил нещо от рестон системата. Цъгънчи. Човек, без да спринтя, пускам си Optifine. Браво. Виждате, че харто... Да, драгите ли са... Просто още не мога да свикна с Optifine. Преди няколко секунди си го изтеглих. Човек! Бъркам се! Дай сега да им колко бързо се стават. Айде, бабин. Добре. Иху!
Да. Малко прецаках ми карто. Много ме прецаках, бе. Чакай, бе. Чакай сега. Абе! Ей, сейчас се видиш с кого се заяждаш, бе. Айде сега да ми какво се направиш. Аре, човек, сега. Абе, ще ми хубаво. Ай, сега, че поточихме всичко. Сега. Аре, бе! Тук дори... Ай, спри са, бе! Чакай, сега ще си объркал тук маймуната. Както казваш ти. Чакай, че тук си объркал маймуната. Да. Да, драги зрители, константно епизод. На мен ми се доспа. Да, защото ти днеска не си спал. Да. Спа с жената. С нощи бях на дискотека. Где погрижи си? Не знам. Вчера бях на дискотека. Пих уиски Джони. Ударих една ракия. И не спах. После на другия ден на училище. И бях пиян, отих на училище с една бутилка Джак Даниелс и гушата ми каза, какво е ти, бе? И аз викам, ами ти ми е водата. И гушата, я каза, каква е тая вода, бе? Джак Даниелс. И аз казах, така е хубава. Това е нов модел вода. Да, само ще кажа. И тя вика, ай да пи малко по водата. Опа. Малко от водата. Да, нещо такова. И... Аре, бе. На мен ми се ходи до лъца. Лъса? Да. Когато стане 13 минути, аз спирам епизода. Да. Той епизод, ако е кратък. Ох, човек, забравям, че нямам обчвайни. Имаш обчвайни. Екстра иде. Вау, човек, с моя T-Sharpak лампата свети някакси много странно. Мига много странно. И, драги сили, аз и сега ще се върна. Чакайте само да видя как изглежда, че ми стане интересно. Ади бе, нима тролвай. Не, тролнама. Ето. Виж си как мига. Добре. Отиваме на нашия хубав тещепер. Не, тоя. Ето е тоя. И... Да, жители, това ми ще бъде за този епизод. Ти нормал ли си, бе? От нас, кажи чао. Стани до мене. Това беше от Аку 132 и това беше от мен. Съжалявам, че правя така. Бай! Кажи нещо, бе. Бай. Леля, га.